Мариана Добранова е тук, вече да ви я представихме, познаваме се с теб, но да започнем, дай ми уточнение, тази нощ, с която предстои, чакаме супер луна, червена луна или кървава луна, луна и това всичкото едно и също ли? Аз признавам, че съм изключително лик в тази всъщност, сфера. Всъщност, ако трябва да бъдем съвсем нали, точни и пунктуални за това какво се очаква, това е най-обикновено пълнолуние и лунно затъмнение в едно. Какво означава лунното затъмнение? Това е нещо, което се случва относително често, макар че точно този тип лунно затъмнение се случва на 18 години веднъж, така че това да кажем, че има някаква рядкост, но нали, все пак 18 години не е нали, на фона целия живот, не е кой знае на колко много. На фона на вечността е нищо. Именно е нищо. Какво се случва? Луната застава от тъмната страна на Земята и всъщност Земята застава между Слънцето и Луната. И тъй като Луната няма собствена светлина, тя е спътник, тя не е планета, не може да свети сама по себе си, тя отразява нещо. Така че светлината, която ние ще виждаме от Луната, всъщност е светлината, която Земята хвърля към Луната и която тя отразява. В този смисъл искам да кажа, че червеният цвят, това са всичките, да кажем, светлини от последния слой на Земята, които отиват към Луната. Затова е този кърваво-червен цвят и затова се говори още за кървава Луна. Да, и в този смисъл е много по-хубаво, когато Луната е толкова червена, защото това означава, че частиците от Земята, значи въздухът е по-чист на Земята. Значи ако Луната не е толкова червена, ако е леко по-тъмна или е леко по-светла или има някакви други нюанси, това значи, че нещата с атмосферата на Земята са много сериозни. Затова в тази връзка по-добре... Ли? Защото май нямаме много така основания да сме спокойни за атмосферата. Да. Ами именно, точно това е, че ние може би няма да я видим толкова кърво-червена, колкото са виждали нашите предци. Така, да. И при нас, нали, да, ще има отблясъци, но тези отблясъци ще бъдат на петна от една страна, а от друга страна може би няма да бъдат толкова кървави, колкото са ги виждали преди години. Върне след две ставания, ние с Мира тук се бъдем към 4 сутринта. Дай ни съвет, 5:10 да се събудим ли, за да видим и влияли ни по някакъв начин пряко и има ли значение откъде ще гледаме. Винаги има значение. Какви са локациите, от които трябва да гледаме? Началото ще... на пълната фаза е 5:10, а максималната фаза 5:47. Ами това е почти на, това почти на разсънване. Да. Сега тя се вижда от всякъде еднакво. Може би с определени ъгли, но тъй като пълнолунието и въобще затъмнението предполага така, тя да се вижда около 15-16% по-голяма, отколкото е всъщност. Така че няма как да не я видим. Горе-долу зависи дали има облаци, дали няма... Отколкото е, иначе при обикновено пълнолуние. Отколкото я виждаме. Отколкото я виждаме. Отколкото я виждаме. Но вижте, това са явления, които така или иначе те са прогнозируеми. И всеки един, който малко поназнаева, да кажем, ако не астрология, то поне астрономия, може да каже кога е следващата такава кървава луна или толкова страшна или така, ще бъде през 2033 година. Сега, тук е много по-интересно е, че луната ще бъде в... Новолунието ще бъде... пълнолунието тази година ще бъде в... много интересна друга конфигурация. Луната ще бъде в Овен. Слънцето е в знака Везни. Но много по-напрегната е цялата тази работа и много повече влияние на хората и въобще на живота ни като какво, цяло. Да. И какво ще е това влияние? Особено аз съм Овен и веднага ми стане интересно. Това се опитвам да ви кажа, да. Е примерно напрегнатия аспект, да кажем, от Сатурн и Марс, които са в квадратура. Това само по себе си, нали, подпомогнато от Луната в Овен, може да засили напрежението между хората, може да даде повече конфликти, може да засили негативни влияния, да кажем, при транспорт, при комуникации, може да избухнем, нали, в важни разговори, в, нали, международен световен план, ако се водят някакви тежки преговори, може да не се стигна до договорки, може да има агресия, може да говори, да кажем, за някакви старт на някакви агресивни действия в определени точки на Земята. Това
е по-важно, според мен. Също там идва до още трепотация на това, което се чака да се случи тази вълна, защото да, хората на... по света са се шастали, че едва ли може, не е да, може да даде старт на някакъв тип агресия от този тип. А здравословно хората ще го усетят ли това? Да. Усещат ли го, може би, то вече е да? Да, усещат го почти всяко пълнолуние, особено когато е подкрепено с толкова негативни аспекти. Сега, освен тежкия аспект, който има Марс и Сатурн, има квадратура на ретроградния Меркурий с Плутон. Ако трябва да го разгледаме в емоционален план, луната влияе много повече на емоциите, отколкото на всичко друго, и то на емоциите на мъжете. Това може да даде напрежение, може да даде ескалация на импулси, може да даде агресия. Разбира се, това влияе абсолютно винаги. А може ли, примерно, главоболия, може, да други типове на разположения? Да. Може да. Например, ако имах възможност да решавам, да кажем, развитието на определена операция или на определени хирургически интервенции, аз не бих избрала това да се случи на пълнолуние. Защото тогава пълнолунието, знаете, пълната луна влияе на приливите и на отливите, а кръвта на човека е около 70% от нашия организъм. Така че на възрастния човек. Ако се правят хирургични намеси и интервенции, когато има пълнолуние, тогава вероятността кръвенето да е повече е по-голяма. Особено ако луната е в знак Овен, защото Овен управлява кръвта. Така че в този смисъл това би попречило. Хората, които имат повишено кръвно налягане, също е хубаво да внимават, да не бъдат твърде импулсивни, да се пазят, доколкото това е възможно, когато има пълнолуние. Това е всеки път, защото налягането се повишава. Знаеш как е? Прилива, кога се случва? Когато луната расте, прилива, нали, върви към континента и обратното. Винаги, когато имаме пълнолуние, течностите ги контролираме малко по-трудно. Добре, де, нищо страшно нищо страшно. Не, не трябва да се плащат хората. Не, човек може да бъде по-емоционален и без пълна луна. Да, точно така. Не трябва да се плащат хората, защото в крайна сметка това са неща, които първо можем да прогнозираме и второ до голяма степен можем да контролираме. А това влияние от зодиите зависи ли? Примерно можеш и да кажеш, ми тая пълна луна по-зле се отразява на зодия рак жени или на зодия Овен мъже или... Да, да. Като изключим присъстващите, по-емоционалните знаци, като риби, рак, скорпион, се влияят малко повече от пълнолунието. Но забавното всъщност в цялата работа, че по време на пълнолуние и на конкретните фази на луната, много по-податливи на тези емоции са мъжете от жените. Защото жените все пак са свикнали по някакъв начин да контролират тези емоции. Особено пък, ето, примерно ти си рак. Жената рак рано или късно свиква да контролира емоциите си. Да, тя си знае, аз съм такава, аз съм докачлива, аз мога да се обидя или да приема нещо по-емоционално от обикновено, но си знам и не ме закачате, когато не съм на кеф. Докато, примерно, мъжа не е свикнал. Дай пример с мъжа Овен, за да мога да направим цялостна картина, да очертаем тук. Ами мъжа Овен... Ние, между другото, така се запознахме, защото аз мисля, че така трябва да се запознае човек с астролог. Аз казах, здрасти, аз съм Мира, зодия рак. Добре, винаги помага. Значи, ако астролог е добър, обикновено може и да познае. По отношение на мъжа Овен и на всички огнени знаци, те като цяло са импулсивни, като повечето мъже. Нали, малко са тези мъже, които нямат конкретно мнение в определена ситуация. Около пълнолунието ще имаме екстра импулсивност, именно, да. Бонус доза емоции. Бонус, да. И тогава може, примерно, нещо, което човек би приел, нали, рационално, като някакви тривиални ежедневни неща, може да те изкарат от нерви, за кратко, разбира се, защото новена бързо му минава, доколкото спомням. Явно има пълнолуние при мен 30 дни в месец. Добре, сега последно. Нищо катастрофично, нищо кой знае колко необикновено, ето ти кажеш 2033, 6 лет. Все пак, да станем ли в 5 часа тая сутрин, за да я видим тая луна или... Или да изчакаме 2033. Ами... Да, или да се наспим. Ще станеш ли ти? Аз не. Не. Ами, освен ако не се събудя. Аз ще взема да стана, за да ти разкажа после. Да, проблема при мен е такъв, че имам един котарак, който става всяка сутрин в 5:05, така че аз без да искам, сигурно ще надникна все пак. Ама той ще изпревари малко пълната фаза. Освен това ще видим толкова много снимки и видеоклипове в социалните мрежи, така че все едно съм станал и съм ги видял, просто ще го направя утре сутринта. Мариана, благодарим ти.